Наистина, човек, който чете, е много трудно да избере една книга, която да открои спрямо всички други книги, защото четящия човек има различни периоди от живота си, когато книгите, на които е попадал или съвсем съзнателно е търсил, са го формирали и той се е развивал заедно с тях. И наистина всяка една книга, която е оставила следа в ума му, в сърцето му, тя заслужава да бъде посочена. Тя е малка книга, може би не е толкова значима за творчеството на Казанзакис, но тя е първата. Освен това, срещата ми с нея смятам за забележителен, защото когато тя излезе първото издание в България през 1981 година, аз бях трети или четвърти клас и моя баща ми я донесе. Баща ми беше автор на предговорите на първите книги, които излязоха в България в края на 70-те години на Казанзакис. Спомням си, мога да кажа, че Казанзакис може би е единствения писател, към който съм се отнесла изключително задълбочено през годините в живота си. И аз съм прочела всичко, което той е написал, като имам предвид не само романите, ами неговите писма, кореспонденцията му, статиите, критичните бележки, преводи, които е правил. Значи аз имах в различни етапи от живота си няколко прочита на тази книга. За първи път, когато баща ми я даде, си спомням, че нищо не разбрах от сюжета й. Тя даже нямаше сюжет. Не можех да кажа какво е това. За нея казват, но по-късно разбрах, че е роман. Тя е дневник, но роман в такава форма написан. Казват, че е новела. Гръцките литературни критици казват, че е новела. Казват, че е поезия в проза. Тя наистина звучи изключително поетично. И тогава се опитвах да чета, но си спомням, че изключително много ми харесаха думите. Такъв богат език, който ме плени и можеш да си представиш на фона на детските книги, които бях чела, юношеските романи, изведнъж нещо толкова сериозно, толкова красиво. Върху всяка дума се спирах, имаше думи, които не разбирам, имаше имена, които не знаех с какво да свържа, но книгата си казах, че ми хареса. След това се върнах отново към нея. Преводач на тази книга е Иван Генов, който тогава само като име разбрах. Баща ми каза, че е един много млад и умен човек и ми каза, насърчи ме да чета, да не се отказвам. Когато обаче отидох в класическата гимназия, моят учител по старогръцки беше същия този Иван Генов и аз отново се върнах към книгата и отново я прочетох и вече след като бях възпитала ума си и го бях развила да чете китайска любовна лирика, египетска поезия, да чете песен на песните, аз открих толкова забележителна връзка между книгата на Казанзакис и всички тези текстове от античността, че тогава всъщност истински я оцених. Когато прибавих към нея и разговора с Иван Генов, който разказваше как още е бил войник в казармата, когато е видял тази книга. И всъщност имаше едно съвпадение, което също аз обичам тези съвпадения, в които нещо се случва с лекота и сякаш съдбата те кара да вървиш към него. Казанзакис, той развива в себе си един аскетизъм и времето, в което живее, е тежко време. Особено този период, който е много продуктивен за него, в който той пише. Това е периода преди Втората световна война. Той живее в Егина между 37 и 46 година, почти 10 години. И всъщност той казва, че по някой път остава гладен и добре, че е била Елени, неговата съпруга, за да намери някъде из острова едно яйце, което да се върне, да опържи, те да си разделят двамата. И казва, че от друга страна, ако не е била Елени, той не би оцелял като човек, чисто физически, но пък ако не е била тишината и самотата на острова, той никога не би бил писателя, който е познат на света и който Гърция дава на света.
Така че вярвам, че е бил точно такъв, какъвто го откриваме в романите му. Имам във времето, в което бях на острова, Казанзакис там е писал своята поема от 33 333 стиха, неговата Одисея. Някои казват, че тя е не така силна творба, както романите му, обаче за него тя е много важна и всъщност тя е продължение на Одисеята. И моята картина на това, докато рисувах на острова в къщата на Казанзакис, аз направих цяла поредица от картини, които нарекох Одисея. Това беше моята Одисея и всъщност имам една картина, която специално съм си мислила и за самия Казанзакис, за двора, в който той лови пеперуди, спасява котки и аз нарисувах на една такава къща с много характерна за острова архитектура. Един мъж седнал с перен поглед към морето, но лодката му от хартия. Той вече не може да поеме натам и може само да си спомни и да преживява пътя и пътуванията с сърцето си, купнейки за него. Сюжета, който на мен лично и заради което я посочих като книга, която ме беляза. Първо, както казах, за това, че се срещнах с нея в толкова ранна възраст и нея забравих и исках да се върна отново и отново към нея. И аз наистина се връщам, особено във времена, които и в периоди, които усещам като по-бездуховни, като по-трудни за разбиране на хората. Любовта с това отдаване, което той иска, по същия начин, по който пише, той така участва във всичко, в разговорите с приятелите си, в писането, в чувствата си, в емоциите си и всъщност е много трудно било на жените до него да участват по същия начин, със същата отдаденост, каквато той е изисквал от тях. И мисля, че при него няма граница между живота и литературата. Може би всичко се слива. Затова е много честно и може да кажем, че честно и открито пише и по същия начин живее. И всичко, което пише, му вярвам като читател, че е така, защото е изживяно. Жена е идеал, но може би не трябва да забравяме първо, че той няма този житейски опит, какъвто вече натрупва след това през годините. Смята се, че вдъхновителка за този женски образ в книгата е една ирландка, която живее на остров Крит. Тя се казва Катлин Форд, която е била учителка по английски и той познава. Вероятно имало и с нея някаква кратка авантюра, но всъщност в първото издание през 1906 година на книгата там стои посвещение на Тото. И всъщност Тото, това е името на тази жена Галатия Алексио, която след това по-късно става негова съпруга. Той я вижда, влюбва се в нея и наистина имат много силна, много буйна връзка, много страстна, но тя също е пишеща жена, като тези, за които разказвате, самостоятелна, умна жена и всъщност те не успяват брака им да се задържи дълго време. Тоест, жената е вдъхновителка, жената е до него в неговите търсения, но трябва да е наистина силен характер, за да може да издържи нрава му и таланта му. Аз нямам зми. Изчистила съм живота си от такива изкушения и мога да кажа, че живея
тази моя страст намира израз в изкуството, а живота ми е на добра съпруга, добра майка, добър приятел и нямам такива полети до безсъзнателност и после пропадания, заради което да се изключвам от живота и да търся лек за раните си. Ако беше възможно, може би бих опекла мадлени, бих направила чай от липа и бих поканила Пруст да разговаряме с него. Или пък бих се върнала с лорд Байрон в Синтра, качени на магарета, да се къпем в реката и да го слушам как псува на латински и разговаря с монасите. Би ми било забавно да преживея един ден през очите му. Да, изкушена съм и се стремя това, което пиша, да бъде наистина стойностно и да провокира хората, дори ако трябва да поспрат, да помислят, да се върнат отново към текста и да се чувстват променени. И много ми харесва, създавам една магическа реалност, докато пиша. И вярвам, че това е реалността, защото я виждам със същите очи и със същото сърце, с което я рисувам. То може да бъде описано с много думи, обаче накратко за мен това е моето бягство.